Здравейте, приятели, овощари и ашламинатори. Тук съм в полето и съм пред една джанка, която тази година е поникнала, и ще използвам възможността да си присъдя сорт праскова, която харесвам. Не знам сорта, но на един съсед е. Много е вкусна, зрее някъде средата, втората половина на септември по-скоро. Вкусна, с отделяща се костилка, и съм решил да си присадя тук на тази джанка и след листопада ще дойда, ще изкопая дръвчето и ще си го сложа в градината. Това, което съм направил е, съм си взел един калем от това дръвче. Моля да ме извините само за носовото говорене, изкарах някакъв гръб сериозен тези дни и още даже не съм се оправил, но сърце юнашко не трае. Ще използвам метода на чип бъдинг. Бъдинг на английски означава присаждане на пъпка, чип бъдинг, присаждане на пъпка чрез чип. В едно видео наскоро ви показах присаждане тялообразно, метод, който предпочитам, но също така от време на време прави чипбъдинг. Чипбъдинга е за предпочитане, когато мястото отдавна не е валяло, мястото е сухо и нямате възможност или време да поливате. Докато при тялообразното присаждане е важно кората на донора да се отделя, докато при чипбъдинга това условие не е необходимо. И така, зарязваме си едно чипче, което е, да кажем, около 2 см под пъпчицата. Правим разрез, да кажем, под 40 градуса, 45 градуса. И около сантиметър над пъпката, като много внимаваме да не се отрежем. Тези ножчета са много остри, затова трябва с особено старание и внимание. Ето това е така наречения чип. Надявам се вижда на... Сега същото това чипче трябва да го изрежем и на подложката и последствие ще го сложим. Така, по същия начин правим един разрез. И много горе се стараем, нали, да е еднаква височината. Сега тук е важно да съвпаднат към идеалните тъкани на чипчето, което сме изрязали, и на подложката. Така не стана много добре. Затова повтаряме. Ако подложката е по-дебела, тогава задължително трябва да прореза на подложката да бъде малко по-голям, отколкото изрязания чип. Ето, надявам се вижда, съвпада перфектно. Ако подложката е по-дебела, отреза се прави малко по-голям, тъй като кората е по-дебела. И към бялните тъкани няма да съвпаднат перфектно. Тук мисля, че се получи много добре, тъй като долу-горе съм избрал да е еднаква дебелината, затова отрезите се правят еднакви. Сега аз като аматьор съм си забравил
лентата за присаждане и затова ще импровизирам с една лентичка, но който има желание, намеря начин. В принцип няма никакво значение. Важното е тази не залепва и затова малко ще се позабавя, но после ще повторя с изолир банд, както съм правил. Значи идеята е пъпчицата да остане навънка. Чакайте, няма да стане така. Добре. Тук ще пристегна. Още веднъж. Така. Както на Т-образното присаждане, което ви показах преди една седмица някъде. По същия начин и тук пъпката остава навънка. Сега ще използвам отново изолирбан, като нейлонката или лентата за присаждане използвам единствено и само, за да не се отдели кората при свалянето на изолирбан. Сега хубаво е да се стегне добре. Тук, за разлика от Т-образното присаждане, няма кора, която да обвива пъпката, така че трябва много добре да се стегне. Не зверски, разбира се. Ето, мисля, че стана чудесно. Сега ще отрежем. Така, този махме. И мисля, че се получи едно перфектно присаждане на чипбъдинг. Сега от тук насетне нищо не правим. Ще дойда след около, да кажем, 20-25 дена. Надявам се до тогава присаждането да е станало. Ще сваля превръзката и ако е необходимо, ще сложа пак. Но вече по-хлабава. Ако се види, че присаждането е станало чудесно, може да не се слага втора превръзка. Тук тези листенца с клончета се оставят и след листопада идвам, изкопавам и си слагам в градината тази млада и хубава джанка, която на пролет ще стане праскова. Февруари, март се реже от тук и дай Боже да имам много дърче. Това е от мене, приятели. Надявам се, съм ви бил полезен. Ако е така, моля, харесайте това видео и се абонирайте за моя канал. До нови срещи!